Главчев, министър-председателя. Бойко, Дилян Пеевски за първи път овласти кадри на ДПС за областни управители, замобластни управители, неща масово в различни дирекции на държавната власт. Те какво влияние факт могат да имат на изборите? И манипулирайки, от там нататък вече той притежава главна прокуратура. Той притежава контрола върху, това е друга тема, дали еднолично или други задкулисни играчи. Но мисълта ми е, че той контролира тези бухалки, Ахмед го признава. И когато контролираш такива власти и когато имаш толкова корумпирани хора долу по места от години чрез този модел, ти винаги можеш да заплашваш когото си искаш. Прочетах някъде изявление на Пеевски, казва: аз управлявам със сила и страх. И зависимости. Сега. И това е видно в поведението му. Примерно, ако ти скочиш срещу него, утре прокуратурата идва и ти фаща цялата фамилия до девето коляно. Така направиха с цялото семейство в Омуртаг, когато още бяха ДПС и не бяха се раздробили, защото кмета в Омуртаг, бащата и синовете се ополчиха срещу ДПС тогава в Търговище и още са в аресте. Също се случи с минерални бани. Сега, аз не казвам, че няма защо. Аз казвам, че това е наказателна акция за другите кметове. Показно. Показно. Какво поведение? И всичките получават съответно следното предупреждение. Всички имате за какво? Все ще намерим. Затова служете, ако служите правилно на правилните хора, в случая Пеевски, няма да имате проблеми. Ей, с това ги държи. И това вече ги превръща в контролираща машина за гласуване. И те почти не допуснаха като парламентарна група членове от другата група на Доган. Другата група на Доган по устав вече нямат абсолютно никакво юридическо право да се наричат ДПС. Колкото пъти в залоните изговорят думата ДПС, те могат да бъдат санкционирани вече от избирателните комисии. Нямат право. Правото е в ръцете на Делян Пеевски.